казва чушка, която приличала на пушка. После дошъл облак, който пуснал девет сладолена. След това дошла котка с една вълшебна лодка. Накрая пристигнала русалка, която си носила палка. До дрянката дошъл и слон, който се казва мон. И мравка, която направила гущавка. След това дошло момиче на име Кокиче. Нашият приятел Моблак, който се казва Моблак, дал един сладолет на неговия брат Овче. Всичките си братовчеда, 29 братовчеда.